Здравейте! Казвам се Емилия Казалова и съм акушерка по професия. Също така съм ръководител и на училище за бъдещи майки и татковци Асти и То. Днес заедно с Фемина клуб ще се опитаме да ви бъдем в помощ за първите грижи на вашето бебенце. Това, което всяка една майка, когато се прибере вкъщи, ще започне да прави, е ежедневната хигиена за бебето и тя е свързана с смяната на памперса, преобличането на бебето, храненето на бебето, ежедневният тоалет на бебето, а също така и къпането. След като вече сме го изкъпали бебето и сме го завили в неговата хавлийка, трябва да подсушиме бебенцето от водата, като с търкане подсушаваме само главата на бебето и задушичките. Всичките останали части на тялото, особено гънчиците на бебето, вратлето на бебето, отдолу под мишничката на бебето, в лакътната извивка, в областта на слабините, съответно е само с попиване, тъй като бебешката кожа е много нежна и ако почнем да търкаме, има опасност да я нараним. Трябва да бъде хубаво подсушено бебето, защото влагата е една предпоставка за инфекция. След като сме подсушили достатъчно добре бебенцето, ние трябва да направим тоалет на пъпа. Тоалета на пъпа се прави с 95 градусов спирт или с 70, като за предпочитане е 95 градусовия спирт, защото той е по-летлив, съответно има по-висока степен на дезинфекция и разгражда по-лесно мазнините и по-добре подсушава пъпният остатък.